Спри за секунда. Знаеш ли кое е най-изтощителното нещо на този свят? Да се опитваш да бъдеш достатъчно добър за Бог. Да ходиш на пръсти, сякаш си в стая пълна с порцелан и всеки момент ще събориш нещо. Да вярваш, че той седи там горе с един огромен бележник и пише червени точки за всяка една твоя грешна мисъл. Ние сме го превърнали в космически полицай. В съдия, който само чака да объркаш процедурата и да удариш чукчето. Но това не е той. Това е нашия собствен страх, облечен в религия. Истината е много по-скандална и по-красива. Виж, ние сме затворници на времето. Ние виждаме само сега. Миналото ни боли, а бъдещето ни плаши. Но той не живее само в четвъртък или в петък. Той е извън линията. За него твоят първи дъх и последният ти дъх се случват в един и същи миг. Когато Исус беше на кръста, той не видя само грешките, които си правил вчера. Той видя и унези, които ще направиш утре. Унези, от които те е срам дори да си помислиш за тях. И знаеш ли какво направи той? Плати тях предварително. Ти не си избран, защото си се справил добре. Не си избран, защото си праведен или морален. Избран си просто защото той реши да те обича. Любовта му не е заплата, която изработваш. Тя е наследство, което просто приемаш. Бог не те гледа през лупа, за да открие дефекти. Той те гледа през сина си и виждаше дьовър. Счупен, да, изцапан понякога, но негов. Така че свали бронята. Спри да се доказваш. Не можеш да го накараш да те обича повече с добрите ти дела. И не можеш да го накараш да те обича по-малко с провалите си. Той вече е видял края на твоята история. И там, на последната страница, пише само едно. Простен, мой обичан. Живее от тази позиция. Не за любовта му, а от нея.